закона за движение на пътищата, знак Б2, каквито бяха допреди 2 години, мисля, имаше, и който знак означава влизането на автомобили в двете посоки забранено. Изключенията са упоменати в закона. Още за камерите. Слобена Панайотова от Варна Душа. Част от нашето предложение е поставяне на камери на входовете на морската градина, за да се избегнат КПП-та, където служители да се сменят денонощно. Като осъзнаваме, че това е съществена пречка. В тази връзка камерите биха решили проблема, не би се наложило поставянето на бариери, така че да има пречка за влизането на автомобилите с специален режим на движение. Относно предложението, което ви представихме, става въпрос за изграждане на паркинги между подлезите по продължението на булевард Княз Борис I. Като ние сме изчислили, че в тази територия могат да се съберат над 1700 паркоместа. И след като в общия устройствен план е заложено копаене на тунел, така и така ще се копае, можем да използваме този момент и да изградим допълнителни паркоместа. Това сме го размножили в няколко екземпляра, после ще го представим на останалите, които го нямат. Освен това, спортна зала има капацитет за около 200 паркоместа поне. От другата страна, срещу делфинариума на Чайка преди е имало паркинг, който са паркирали автобусите на самия делфинариум. Тоест това пак може да бъде въведено съвсем спокойно, защото за нито един турист не е пречка това, че ще трябва да извърви 200 метра в паркова територия. Няма парк по света, където да е допуснато автомобилно движение. Сигурно сме единственият такъв случай. И както каза господин Кръстов, не може изключенията да се превръщат в правило, а правилото да противоречат на закона. Съгласна съм, че засягаме икономическата страна на въпроса, където част от хората вероятно ще бъдат ощетени, но крайна сметка това е в обществен интерес. И заради 500 човека не може цял град да се съобразява с това, че когато ходи по алеи, трябва да се дърпа от коли, зелени площи да се превръщат в паркинги. И най-малкото, което е, тези алеи не са предвидени за автомобилно движение, те са по начин на трайно ползване алеи за пешеходно, само за пешеходна зона. Това не е вярно. Изградени са да обслужват делфинариум. В кадастъра фигурират като алея. Алея означава улица, която е предвидена единствено и само за пешеходен достъп. В тази връзка искам да кажа, че според закона за движение по пътищата, в градове над 30 000 души, за да се движат автомобили по дадена улица, трябва да има тротуари. Това не е факт в морската градина. Там има само алея. И зелени площи. И смятам, че е недопустимо зелени площи да бъдат превръщани в паркинги. Било то и част на собственост. Тази част на собственост е част от Приморски парк. И мисля, че е много грешно да казвате местността на това е Приморски парк. Цяло. Такъв не е адреса, Къде беше движението Варна Диша, когато след изземването на имотите през 59-та година и съответно след това през годините тези имоти се реституираха? Аз съм на 86-та година, не мога да отговарям това. Защо земята там има само още нещо, ще ви помоля. Просто да запазвате добрия тон. Защото нито един от тези 500 човека, които вие лично отговорите тук, не си позволи по никакъв начин да отговори на всекидневните ви нападки и на вашите поддръжници в интернет. Някои, които минаваха добрия тон, бяха груби, бяха лични. Ние можем да кажем абсолютно същото, но тук не сме се събрали. Точно за това ще помогнем да запазим добрия тон и да се придържаме към закона. Ние дойдохме на тази среща с желанието да се спазват точно нормативни разпоредби, които предвиждат, че се изграждат буферни паркинги, че на места, в които има пешеходни зони, задължително се осигурява паркиране на не повече от 300 до 400 метра.